год на як турат. Много вероятно да стане храна за штуки. Ти не си ли сметанен? Не. Ти си смел? Ти сметален ли си? Не, ама аз фърлям камо, ти фърляш воблер. Мале, от на тоя. Плане, къде си, бе? Не съм над тебе, нали? Че сега очаквам да ми вземи към от тази, ама я изпотървах. То, нямам празна проводка, бе, гледай. Ти към молата, какво очакваш, бе? Значи ти ще чупиш кога ти, ако ги започнеш броят, че ще прегрея, бе. Пусни камолата, бе. О, гледай, гота е мана. Втори път. Човек, тук е толкова много риба има. Значи, ангидун мишката им е голяма на те. Да, ама штуците мои ги излъж. Значи, по-добре да не ги лъж. Да не ги лъж, па фърляш долу при нея. Ще намериш ти големия кустур с зъбите. Тя е тук, е тук се завърши, аз ще купите, бе. Значи аз ще я намеря и сега. Е, баси. Човече, тук е касапница в момента. Ай, само да ти кажа, че в много случаи съм фърлял шадове, мадове, букстур, ти слагам камула, елитанта и тогава не взимам. Да. Много обичат така да правят. Аз тия плясти тук събрах половината штуки сигурно. Попер, не знам, не съм няма. Може. Аз не знам вие как имате мая, то е страшно. Страшно много има тук. Големи има това.
Васето вади по-така, по-прилични от мене. Аз хващам буквално какво дойде. Е, бялата камола е смърт в момента. Гледай. Е, братле, извинявай, не мога да видя къде си. Пане, слези долу, бе, пич. Чакам те, да знаеш. На мен ли? Мястото е кофти за това. Почвам да хващам на останки от камола. Ей, изтрава го то. А, не, не съм, бе. Човек, той един засичаш, изплюва го, друг веднага се намира да го лапне. Гледай, те направо дива работа. Стани бесен риболов. Ти дай опаш лед. Изяваха ли го? Е, това не им харесва на тия тъпи фишове. Може ли костури да ти скъсат опашката на фиша? Имаш ли тело? Искаш ли тяло? А? Искаш ли тяло? Имам тяло. Слай към ова. Знай рибите, умиш. Бой. Разбираш. Седен съм на те. Плане, такъв лабут на костури, прав ли си някой? Имаш ли камоли, да? Имам. Що не сваш? Защото искам да правим някакво по-голямо. Това по-голямо ще дойде, бе. Те не вече тук се борят кое да го вземе. Това е страшно в момента. Това даже не е приятно да го гледаш, човек. Да си направиш видео даже не е готино. Ме да ти гледа какво става, гледа. Това какво да му гледаш? Това на мен не ми е интересно, например. В смисъл няма ми интересно да го гледам. Ама ще интересно ми е да го правя. В момента. Е така да ги... Да видиш колко ще хванеш сега. До тук 20 плюс сме. Малките риби гледаш, Петре? А ти не... Олей! Не мога да видя. Това може да е голям костур, между другото. Плане, ти виждаш ли от този край, бе? Штука ли е? Какво да я хванем, бе? На мен ли ти казвам, че на Анджибу малкото мишка се замъртява, не е удар. Тя е там, гледа нещо отгоре, качи ли още самотка. Това не е. Знаеш какво е? Закачим костурал сте го там да самотай. Ще го лапне сигурно. А, добър, добър. Мадигър. Еее, костана, то е хубав. Много ги обичам като са групирани така. Опа, къде е пърна това?
Дарио, как го взе? Тук е шведската маса за всички. И за всички рибари. Да не забравяме, че ние намазваме от тарот. Гледам как направо леш. Аз го фанах, не се пресе. Изгубихме. Те аз преди малко и гледам, че се търкат ето долу, като паднат, ама се търкат тук, разбираш, не може да се търка и там. Защото там като се търка става не хубаво. След като хванахме 15 костура, става камова време беше да изгубим. Петре, внимай там. Ей, гадината сложи блесна. Че спе от костур. Камолата разбрахме, че ги чупи. Сега да видим, ей това от Китай какво прави. Аз съм сигурен, че е костур, защото рибките, които гони, са много малки. Ма тя штуката няма да се занимава с такива дребни риби. Метни му рибките, бе. Ииии, баси, това какво е, бе? Дебел. Китайската скарида, трябва кеп да вадим. За кеп садка ли говориш? Няма кеп садка. Ала тук. Ще китайска. Къде бе? Ето там, дето боже. Чак. Ето такова нещо беше. Плани си там, нали? Там е. Да не. Не. Той беше огромен, ако костур. И не малка штука, това беше огромна риба. Бега, бе, тия малки риби ли бе? Съсъркме?
Той хвърля... Дотина. Какво си е най-доброто оръжие за турка? Аз не знам как още не сме хванали някакъв наистина сериозен. Плане, метнал ли си? Дано някой малък да не го види. Какво стана? Защото можеш кръчето, като вече си възрастен. Свали тази чанта да те тежи. Малик пропуск. Айде бе! Направо го направиха на парцалтва. Това силиконче от AliExpress е много добро, човек. Само го направих наполовина обаче. Къде се заплетя? Знаеш какво почва да ми писва да ги хващам тия? Почва да ми писват, викам. 50 бройки човек станаха до тук. Ще яде по-голяма ли? Човек, не искам си представям колко костури има тук, разбираш. Направо е страшно, страшна работа е тук долу.
Ей, строго. Кво? Кво таке фио? Едни хора им харесва да правят сеч, други им харесва да фащат големи. Е, Петър, например, на воблер направо ги съсипва, е там, гледай какво става. Петър, викам, е фърлил един малък, воблерите направо поудят. Очакваш някой по-голям ли? Кеп да го махна от тук, че само ме пречи. А? Всички силикони да виждат, кои работят ли? Големи да излъжи, бе. Няма ти лупи си върху този сеч, но този сеч на този стоим този танчо не иска да работи. Не иска ли това за човек да е за това? Данчето не работи, така ли? Пусти го на дъното и го дигай така от дъното. Ей, това беше тук ли? Какво беше това? Пусти го да потъни. Дигаш го и го пускаш да потъна. И гледай какво става, гледай, гледай. Штуката е, штуката. Видя се, че е тя. Това е голяма. Това е на там ли гледаш? Е, данчето, удари на данчето, бе. О, все, на теб, по теб. Не, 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 аз се изваля. Да можеш тегна фърва е там, където... Давай, давай. Петър ще изгуби... Да, на данчето ли беше? Удари ли ти какво? На данчето риба? Айде аз да запиша. От всекъде се вади, бе. Ма то е страшно бе, човек. То е страшно тук в момента. Ти не виждаш всичката риба дребна е там, е притисната въгъла и става някаква касапница. Пламен, ти ли фърли чак, бе? Пламен, пак ще ми мъкни тук штука да я кепвам, май. Е, виж при Петъра, човек, гледай. Виждаш ли, Японе? Виждаш ли къде? Може и да е костур. Опа, Петър, да не съм над теб. Костур е. Брутално.
Не пад, ние по всяко време мога да направим садка. Ей, виж тук. Айде да се бирите ги, бе. Сложи го нека си е така. Е, да, това е краски. Само мрежата ми си. Това на рибка китайска, брат. Айде, пусни. Кеп садка, да? Ето е, видял се този път, е видял. Така направи. Комеш, тук е този штук. Аааа, само да не се оплете някой от тия. Човек, тая рибка е... 6 санта сигурно я взимат като бесни глекоста. А това е рибка китаец. Тето е 2 паунчета е пакетчето, 6 рибия, пак тоя фиш е 7 паунда, една бройка с едно резервно тяло. И до сега ако си хвърлял с фиш, те ще да хванеш сигурно 15-20 костура и тялото и другото и оригиналното всичко ще замине. Към големия костур, пичува. Ге, гледай, зея човек и върви с нея, разбираш, на лапа ли е? Това е хубав костур. Хубав костур. Дебел е. Ей го. Аз вземем кепа. Колените искат по-големи работи. Ми, това не ще е хубав костур, даче. Не вярвам нещо малко да ти го вземе. Даже и хубаво цопка като падне. Време беше някой да изпъни. Хубав костур, пичо. Хубав. Наистина хубав. Чао, че. Китайската риба, мачка. Не е фиш, бе. Китайска рибка, бе. Просто сиди изправена на дъното, разбираш. И като я придърпаш, тя се едно съхраним там. И те само това чекат. Виж какъв свинчо. Досвод. Свинче. Какво искаш да хванеш с това? Костур. Пест. 50. С зъби, нали, големи? Може ли през глава да не мога да го хвърлям? Не, не мога да...
Директор Костур го горе. Видя? Не е такъв. Не е такъв. Не е ба. Елате тук, господине. Господине. Си банкнот, като да мине. И се вложим в висите. Убийте. Не знам. Да ти дам ли едно от тия? Не, аз това ще да бъде тъмбата. То той с тела направо... То хубав. Не мога да го даде. Вече тук един паек смъртоносен се лепнал. Станимир, това му е една от любимите примамки, човек. Да. Е, това е. Това той ми го е дал. Станимир ли? Много я обича. Да. На Fox Rage. Не знам как се води. Туистър е такъв. Един маничък. Ама чупи зъбите. С кой зимен си? То... Ти ти диви. Ти, ти ардито. С ти арди ли си? А? С ти арди. Да. Хвърляш го и го оставяш на дъното. Придърпваш го и го оставяш. Броиш 5 секунди. Та лодка бая се цепи. Не знам, ама Станимир само мога съжаля, че не е тук. Човече, не го оставя това. Опа! На Savage Gear Рака хванахме ли? Зетия ма хвана ли? Защото гледай го, ай това като го хвърля, те не го оставят, човек. Кое е това? Някакъв твистър хвърли, къвто ще дай да видиш какво става. Да, просто иска ефективно. Иска нещо да се движи, само да им шава пред лицето и направо по штурята. Е, виж какво хвърли ти е, човек. Майко...
Е, костата, на... Добре. Той страна, Станимир, мачка. На лаков червя изобщо няма да го хвърлям тук. Ще стане касапница. А, местото да не качвам. И аз кога да кача, аз тук снимам един час. Еба ти пи. То ние тук не сме мръднали, човек. Паси... кошмара. Трябваше да лети надолу. Ай там. Оле, голям костур, брат. Голям е. Mm-hmm. Сериозно е голям. Не съм етап. Гляд, гляд, не, почти. 38. 38 см. Найс. Пускаме го, момчета. Да. А, направо... Оставаш го на дъното. Так, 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 е така 2-3 пъти. Само го разкочиш. Ти джикрик, че ли си? Мен много макев човек, много добра. Изкарам и с на Петър един голям костур. Топалка? Не, чак по-добре. Сега снях с тази меката пръчка и тази... Не, че е мекичка човек. Дога, доста, доста е мека, обаче по ги прави и им взима ток. Не им дава никакъв шанс. Ама трябва да... На мен също ми идва мека, ама като съм фащал сега с тая... Да, ако хванеш... А ти отига, ама като сте си сложил. Свали я долу, да. Защото тя... И го предърпаш ли? И само така с върха тък-тък-тък и много бавно навиваш. Да седи на едно място колкото може повече. Ти бая кулка си служил, бе. Не бая, бе, тя е 8-ми номер. А, така, тя като си ко. Ооо, топалка. Не е така, топалка. Топалка е. Топалка е, бе, човек. Кеп, садка да идва веднага. Ще тук отгоре са били по-едрите врата. Да, да, да. Браточка. Хубав костура, това е над 25. Той червей го направиха на гъс. Разбираш какво се казва гъс? Петре, много... А така, супер бавно свали ниско долу върха даже. Да може се едно самата рибка да е близо до дъното, разбираш, се едно я съхрани от там. Усетри го. Аре, бе. Направо го чак го усещам как го гълта заедно. Тука кеп садка, какво става? Трябваше бидон. Ма, тука... Хов? Чакай, че аз да не хванах толкова. Кеп? Хвана? А, тази го изтрвах то. А, ти как го напъна и го дигна. Ой, то бабан, взяли. Хубав е, хубав е. Няма да прецениш, защото с много малко тежест. Определено не я чува. Обаче ударите се усещат много отчетливо.
Идиш? Бах, ти с пропадането го вземе, човек. Гледай ги толкова, колко е дебел, човек. Да. Да, те са уядени, не виж какво става тук. Петре, това поларис вече на нищо не прилича, брат. Поларисите на нищо не прилича. Гледай, гледай какви взеха да го взимат. Малки гадини. Са тая. Няма нищо, бе. Не, не спреси. Но, бе, разполови се главата. Топа е от хапа майна. Направо от гризна главата. Ти знаеш ли, че тая вътре има станьо, бе, брат? Да, тази е копия на това, бе. На Fisher Roll. Да, бе, верно. Те са много добри и плуват. Ти знаеш какво става, като те пуснеш на дъното и се спря нагоре. Аз затова ти казвам, сваляш ниско долу. Петре, то черви вече не иска да държи, пич. Какви са всички с цяло лято събирали. Аааа, твоята кожа, его. Ти дяраме. Ти дяраме. Трябва много бавно. Брато, иска, това техника трябва да слушиш. Гледай се. Фърляш го. Нека те така да переш пръчката нагоре. Дай им повече време. Пръчката ниско долу. Сега оставаш да потъне. Гледай се. Оставяме да потъне. Потъна. Так, так, так. Супер леко. Так, так, так. Аз буквално не го мърдам в момента отдолу. Просто го карам да се клати. Честно ти кажа, очаквам някакъв голям. Ето виж, виж, виж как взе линията, гледаш ли? Его. Олей! Голям! Дай, дай кеп. Гледаш ти, дяра, какви ги праска? Животни. Дай го. А ти... Петре, косна на... То кепа майна вече... Той кепа е умрял. Кепа днеска за амортизира. Той умрял, ма! Okay guys, I need to sit down a bit. I got really tired. The perch session turned out to be more than successful. We caught over 200 perch, four of us. Oh, what a day. So many perch, I haven't seen such thing before. Everyone was catching like crazy. One after another. Oh, yes. Even my landing net broke, so I guess I have to buy a new one now. I will miss that one, or I will try to fix it. I really like it. Guys, see you next time.